дойде време за почистване повърхността, на която ще ляга картера. Този двигател е без гарнитура на картера, с силикон, така е предписано по завод. Трябва да бъде почистена. Повърхността е супер гладка, няма нужда от интервенции, нещо тежко. Единствено тук отпред малко и тук отзад не се вижда заради предпазната намерена. Трябва да се бъдат почистени леглата на болтовете. Вижда се в тях, че има силиконови отлагания от предния монтаж, който всъщност не е било много качествен, защото при отварянето на картера имаше изпаднали парченца силикон, т.е. значи той е напуснал контактните повърхности и се е отчупил и се беше тук на мрежичката. Така, не е добре, но това е положението. Сега ще започна да почиствам и така. Картера е добре почистен. Сега първично ще го обезмасля съвсем леко. После ще смена ръкавиците. Ще сложи чисти. Повърхността е добре почистена, загладена, обезмаслена. Сега предстои да я подсуша, да изваря силикона и започна да го нанасям. Като преди това смена с чисто нови ръкавици, без да пипам нищо, ще си подготвя абсолютно всичко. И така. С чисти, неомаслени ръкавици започвам вторичното почистване на повърхностите и се старая да съм бърз, като преди това само да нахвърля нещо. Силиконът трябва да образува линия около 4 мм дебелина. Нанася се винаги така от вътрешната страна, покрай болта и така, цялата пътечка. Гайките, болтовете, по-късно да не пропусна, се завиват. Има определен порядък, ще го покажа после. И се завиват, затягат се на 7 нютона, 7-8 нютона. Това е достатъчно, толкова е предписал производителя. Така. Да продължа с почистването. Започвам нанасянето. Вече картера е монтиран, плътнен,
затегнат. Сега ще остане така. Нека добре да дръпне силикона. Той има няколко часа, но въпреки това ще бъде оставен за по-дълго време, за да може да прилепне хубаво, без да има никакъв натиск върху него. Много важно. Тук има дихтунка, трябва да бъде сменена. Ще развъртя пробката, ще сложа нова дихтунка, ще затегна на 56 Нм. Това е за сега.